равнини дълбоки. Там в дън горите атонски, високи, убежища скрити от лъжовни мир, места за молитва, за отдих и мир. Те се чува само ревът беломорски или вечни шъпот на шумите горски ил на звона тежки на Божния звън в скромна килийка потънала в сън. Един монах тъмен, непознат и бледен пред лампа жумеща пишеше наведен. Що дръскаше той там умислен? Един, житие ли ново, нов ли Дамасхин? Захванато дълго, прекъсван, оставян и пред кърмилото сред нощ пак залавян. Що се той мореше с този дълъг труд? Или бе философ, или беше луд? Най-после отдъхна и рече: конец! На житие ново аз турих венец. И той хвърли поглед любовен, приветен, към този труд довършен, подвиг многолетен, на бдението рожба, на волята плод, погълнал безшумно половина живот. И кът някой древен библейски пророк, ил на Патмос диви пустинник ястрок, той хвърли очи си, разтреперан, бляд, към хаоса тъмни, към звездния свят, към бялото море заспало дълбоко и вдигна те с листи и викна високо. От днеска нататък българският род история има и става народ. Нека той познае от моето писание, че голям той е бил и пак ще да стане, че от славния Путин до светия Атон бил е припознаван нашият закон, че сме имали и царства, и столици, и от нашата рода светци и патрици, че и ние сме дали нещо на света, и на си Словене книга да четат. И кога му викат българино бесно, той да се гордее с това име честно. Нека наш брат знае, че Бог е велик и че той разбира български език. Че е срам за всякой, който се отрича от своя си рода и при гърци тича. Четете да знайте, що в стари години от тези ни славни паршивите дини, как с много кралства имали събран и от царе силни вземали са там и била велика българска държава. Как се княз Борис покръстил преслава, как е цар Асен тук храмове градил и дарове пращал, кой бе Самуил, дето си изгуби душата в ада, покори Дурацо и влезе в Елада. И кой бе цар Иван Шишман и как нашето царство сториха го плян. Кой е Иван Рилски, чието свети мощни чудеса се славят и до тоя ден и още. И как се Крум, преславни с Никифора би, и от черепа му руйно вино пи. И как Симеон цар угрите прогони и от Византия получаваше поклони. А той бе учен, философ велик и не се срамеше от своя език. Четете, о братя, да ви се не смеят и вам, чужденците, да не се гордеят. Нави моята книга, тя е вам завет. Нека се преписва и множи безчет и хвърля по всички поля и долини, де българин страда, въздиша и гине. Тя е откровение, Божия благодат, млади прави мъдълър, стария млад, който е прочитан няма да се кае, който знае нея, много ще да знае. Тъй имал беше тоз мъж в килията скрит, с поглед умислен, бъдещето в бит, който много дневно утре ни пропусна, но пачето перо нивга не изпусна и против канона и черковни извън работи без отдих, почива без сън. Той имал беше този светогорец, за рая негоден и хвърляше тайно през мрака тогас
най-първата искра в народната свяст. Вам, Пасо!